от малка винаги съм си се представила като булка. Mm-hmm. Не разбирам, честно казано, дами и пак казвам, мои близки, мои позначи, които отхвърлят брака, не харесват тази тема. Бих посъветвала дамите да натискат мъжете си да се мъжат, защото за мен това е много важно. Мъжете и жените сме наистина от различни планети. Ние възприемаме нещата по безкрайно различен начин и понякога път това довежда до конфликтите, в които попадат. Някой път или постоянно. Все по-често жените вдигат летвата за мъж, когато търсят, и същото време не се грижат по никакъв начин. Не говоря само за външен вид тук. Здравейте отново с канала на Жените БГ. Аз съм Алекс и започвам веднага по същество, странно за мен, но гостенките ми ме чакат вече в продължение на 30 минути, така че нямам време за мотаяне. Казвам ви направо здравейте и ще оставя на вас да се представите с по няколко думички. Сега така да започне притеснението бурно. Аз не да съм първа. Да. Здравейте на всички. Аз съм Стела. От град Пловдив. Занимавам се от близо вече 2 години с социални мрежи. Развивам главно Instagram профила си и създавам видеа в интернет пространството. Това ми е в момента основна работа и общо взето от 2 месеца вече съм и омъжена. Което е така. Което е свързано с нашата тема. Нашата тема, да, да, това го казвам, защото знам за какво ще си говорим. Казах ли, че съм на 25 години? Мисля, че да. На 25 години съм и да, с това се занимавам основно. Преди известно време си приключих работните взаимоотношения. Занимавала съм се основно последните години в сферата на модата, в която искам да продължавам да се развивам. Ще те гледаме. С интерес. Добре, радвам се. Продължаваме към теб. Продължаваме. Като на интервю за работа. Кажи сега. Аз какво? Няма да си кажа възрастта обаче. Добре, ще я запазвам. Да, аз съм Емилия и съм relationship консултант, като се занимавам с това от 13-14 години. През 2019 издадох първата си книга. През 21-а втората, като и двете са насочени към връзките и към взаимоотношенията между мъжете и жените. А защо реши всъщност да се насочиш към връзките? Усети, че има нужда от помощ там. Да. Първо, самата аз съм правил хиляди грешки в любовта, така че нали, съм си го патила и на гърба. Но нали, мога да се похваля с едно, че не съм правила една и съща грешка, а така критично минавах всеки път, когато някакви отношения приключат, какво се е случило, защо се е случило. И всъщност в един момент забелязах, че това се случва на хората около мен. Нали? Да. Преминавам през едни и същи подобни ситуации. Звучи нормално, но всеки път ни се струва странно, че и другите преминават през същите неща, през които и ние. Да. Някога се замисляме така и си, поне аз си казвам, Боже, имате и другите, нали? Малко нарцистично от моя страна, но наистина замислям се и си казвам, има и други. Всъщност една от големите критики, които съм получавала, е, че всяка любовна история, всички отношения са строго индивидуални. Mm-hmm. Аз съм абсолютно съгласна, ние не сме еднакви хора, но все пак сме хора. Така че няма как да чувстваме и да ни се случват безкрайно различни неща. Винаги на някой друг се случва нещо подобно и е по-добре да почерпим от неговия опит, отколкото всичко да го изпитаме на гърба си. Абсолютно. Ще си поговорим за тези неща. Имаме си тъмнел, но все пак ще хвърля темата, която теб много силно те притеснява, защото знаем как си оковала мъжът ти с вериги, за да може той всъщност да се ожени за теб. Да. Нали, нужно е все пак да го споменем тази подробност. Темата ни е как да накараме мъжа да се ожени за нас, като не го възприемаме толкова така, буквално. Ами аз няма как по друг начин да го възприема, тъй като казах, че това съвсем скоро ми се случи. Да. И накара го насилствено, нали така? Да. Абсолютно, да. Абсолютно. Аз такива коментари не веднъж чух, тъй като от мои близки, мои познати, мои приятелки на същата възраст, дори и по-големи, това е... Тъжно е, че това вече се е превърнало в нещо... Като темата бу, така да кажа, това да се случи е нещо много трудно явно, да накараш партньора ти да сключите брак.
Аз бих започнала още от самото начало така набързо да кажа какво мен ме притесняваше, като всеки един нормален човек във връзка, както сподели, всеки си мисли, че това на него не му, че това, което на него му се случва, на друг не може да му се случи. От малка винаги съм си се представила като булка. Не разбирам, честно казано, дами и пак казвам, мои близки, мои познати, които отхвърлят брака, не харесват тази тема и казват категорично, че те не искат да бъдат булки, не искат да имат сватба. Бих казала, че за да стигнат до това мнение са отговорни техните партньори, защото близо съм се сблъсквала с тяхни разговори и съм изпадала в повече подробности, съответно, които те са ми казвали. И наистина смея да твърдя, че това мнение е под влиянието на техните партньори и това какво те мислят за брак. Не знам защо е толкова вече плашещо за мъжа да влезе в брак с неговия партньор. Ако се обичате, ако се разбирате, това е само един плюс. Като изключим това, че се фърлят супер луди пари, нали, по този ден. Това също е важно да го отбележим, че за един ден фръкват там една безбожна сума. Но това е един страхотен момент. На мен ми е още прясно това, което се случи. Припомням си със всеки един ден, който минава, спомена, беше страхотно и ако трябва пак да избирам, пак бих казала и бих посъветвала дамите да натискат мъжете си да се мъжат, защото за мен това е много важно. Не го казвам само от тази гледна точка, че държа, нали, да имам един пръстен или да сменя фамилията си. За мен аз бих се чувствала по-сигурно и бих казала, че за една връзка това трябва да се случи като следствие и след това вече деца. Това са моите стъпки, към които аз съм се насочила. Поред мен финансовия въпрос не е толкова съществен. Сега ще кажа проблем. Защо? Защото, нали, все пак вие можете да отидете да подпишете, нали? Да, има да, разлика между това да сключите брак и да правите абсолютно огромна сватба. Нали? Тоест, вие може да си подпишете, може да сте с двама свидетели или с, не знам, там мисля, че двама е минимума. Да. Без да организирате, нали, 800 човека и някой замък, който да отвори врати специално заради вас. Нашата сватба беше 240 човека. Да, но в зависимост, нали, от предпочитания, финансова възможност и така нататък, да, нали, двете да, неща не са... Разбира се. Сватба не е само, както ти казваш, една голяма група от хора, да се съберете и да си вдигнете един луд купон. Сватба може да означава дори да отидеш с партньора, че вие само двамата... Да. Да си направите ваш момент. Така беше че... двама луди, 300 гладни. Да, да, точно, като за нас. Ами аз не мога да ти дам обяснение, обаче за защо мъжете не искат да се женят. Интересно. Виж, как ми се е първия въпрос? Аз тъкво да го метна и тя ми го взе. Добре, давай. Искам да ти кажа, че не са само мъжете. Вече все по-често виждам и жени, но пак да се връщаме към това, което казах. То е подтикнато от мъжете. Аз не виждам, че мъжета, която да не иска да се омъжи, да няма сватба, да не иска да бъде булка, не знам. Просто не ми се вярва, че има такава. Има, защото момичета, които са били свидетели на травматичен брак между родителите си, между неприятен развод и така нататък, нали, за тях това е нещо травмиращо допълнително, което те са водени по съдилища, разписвали и така нататък, което може да ги накара наистина да не признават това нещо като... Тук веднага извинявай, че те прекъсвам, но аз също съм дете на разведени родители, също доста малка моите родители са имали конфликти, не са се разбирали. И само мога да кажа, че при мен в случая това само ми е помогнало да се насоча към това да изградя по-здрави отношения от тяхните и да не повтарям тяхната грешка. Защото каквото и да си говорим, в един развод, в една раздяла, това, което казват, че най-потърпевши са децата, е така. И аз не искам да повтарям тяхната грешка, това съм го казала, имала съм дългогодишна връзка и смятам, че по този начин трябва да се развият нещата. Да, да, със сигурност, значи то нещо, което се случва е или пример, който искаш да последваш, да, или пример, който не искаш да последваш. Да. Ти си избрала това да не е твоя пример и ти искаш да имаш стабилен брак, сватба, да се виждаш като булка. Аз също винаги съм се виждала като булка. Но тук идва една разлика. Аз това казвам много пъти. Мъжете и жените сме наистина от различни планети. Ние възприемаме нещата
по безкрайно различен начин и по някой път това довежда до конфликтите, в които попадат. Някой път или постоянно. Защото аз си мисля, че на ежедневна база си се получават тия неща, тия чорапи и той нали сме, ето тя ми прави забележки. И тук някъде комуникацията вече е... Абсолютно, абсолютно. Но за брака отношенията при жената се развиват точно по начина, по който ти ги описа. Точно по начина стават по-сериозни и по-обвързващи, съответно и малко по-плашещи. При жените започваме от срещи. Втора стъпка. Живеем заедно. Проверяваме дали всичко е наред. Дали ще му събираме чорапите, няма да му събираме чорапите. Следващото нещо за нас е брака. Подписваме се. Така, връзката ни става по-сериозна. Вързваме с чорапите. Точно така. Да. И след това, нали, най-голямата стъпка, най-силното вързване са децата. Mm-hmm. Защото, може би, и генетично ни е заложено, ако нещо се случи, ние ще сме тези, които ще гледаме детето. Mm-hmm. Нали, в повечето случаи детето остава при майката и тя и това го има, дори съзнателно или несъзнателно, избирайки си партньора, нали, дали той ще е стабилен баща. И съответно взима решение и това е. Освен това, детето искаме или не искаме, то ще прилича на баща си, така че хубаво да си изберем партньор, който харесваме. Да. И това е за нас степента на обвързаност и сериозност. При мъжете започва по същия начин. Срещи. Заживяваме заедно, виждат така, лайф материал, ще ни готви, мусака, всичко точно, ще събере чорапите. И обаче при тях следващата стъпка не е брака, а е детето. Има изключително много двойки и мъжете са готови да имат дете, но не и да се оженят. И убеждават партньорките си колко е излишно, един подпис, не е big deal. И някои от тях успяват. Но мъжете също искат да имат деца. И това не е нали само биологично. Те също се радват на децата, искат да отглеждат. Но... Те имат ли биологичен часовник? Имат, но е доста по-късно. Mm-hmm. Техния почва да тиктака. Те на 50 може да им за тиктака. Ага, добре. Така че тях не ги предзасмява. Имат си нещо там, но то не свири много често. Но брака за мъжете е еквивалент да отиде да се качи на една сцена при всичките си приятели, познати семейство и да каже от тук нататък аз съм само с една жена. Моята свобода е до тук, с жените. И за тях това е много трудно. Така публично да признаят, че те по някакъв начин свободата им бива ограничавана, те се вричат на една жена и казват, аз ще бъда с нея. Mm-hmm. Така че за тях е по-лесно да имат деца, отколкото да се оженят в един момент. И това сега... е големия проблем всъщност. Разгадахме го, това е много важно. Защото да. Аз съм се замислила къде всъщност се разковничат. Според мен бягането от отговорност най-вече така, да. В днешно време се шири като... Защото без подпис, нали... Отговорността е малко така... Решаваш и си тръгваш. Да. Това свидетел на решават и си тръгват и женени, и с деца. Със сигурност. Нали, но по-скоро е това. По-лесничко е. Да отидеш... Събираш куфара. Да. Събираш куфара, но да кажеш на всички, аз съм само с тази жена, нали, пред приятелите ти, дето сте се хвали колко качета имате. А в тинейджерството, нали, е малко по- травмиращо за тях, да кажем. Добре, да, според мен, да, малко да направим една ретроспекция, да върнем времето назад и да тръгнем от първата среща. Сега ще видим как. Трябва да върнеш назад спомени. То, аз няма какво да ги връщам. Те, всеки ден си го припомням. Моята първа среща, аз реално съм нямала първа среща, защото с моят мъж бяхме в един клас. И бяхме съученици от 8-ми клас. Ние... Така се преоткрихме в 12-ти чак, виж 4 години по-късно. И не е имал в първа среща. Просто с годините той си имаше партньорка тогава. Аз имах други теми за размисъл. Не съм искала тогава сериозна връзка. И нещата с него бяха наистина на шега. Той ми е абсолютно първата сериозна връзка. Преди това най-сериозната ми е била примерно 2-3-5 месеца най-много. Вече сме заедно от 7 години ще станат следващата година. И при нас много лесно се случиха нещата, защото аз много пъти съм споделяла и пред моята аудитория, защото съм говорила на тази тема в видеа, на лайфове, когато са ме питали много и ме интересно на хората как сме се запознали. То не е нещо много интересно.
Излизах с... Той има сестра, бяхме приятелки с нея и така покрай нея се преоткрихме. Бяхме много различни в началото, не се понасяхме, така да кажа, но в това цялото нещо някъде се появи любов и бих го казала и за стотен път, въпреки че се повтарям наистина много често, той за мен е перфектният партньор. Не го казвам само защото ми е мъж и защото ще го гледа и най-вероятно ще го гледат и нашите родители. Казвам го наистина, защото даже преди да дойдем тук, това си говорих с него, аз много рядко правя комплименти на мъж, на него. Но когато трябва да кажа нещо, което мисля, не ми е проблем да, примерно, да не го кажа. В случая казах, ти си един на милион. И той на телефон ми отговори. В България има 7 милиона. И аз му казах, ми да, ти си един в България. Не го казвам, защото е мой мъж. Просто той има наистина много, много прекрасни черти, много прекрасни качества. И може би ако не бях с него, аз в момента нямаше изобщо да съм на този етап в моя живот. Супер много израснах с него, за което му благодаря. И общо взето при нас, пак казвам, много лесно се случиха нещата, много лесно потръгнаха. Ние от втората седмица заживяхме заедно. И неизменно си станахме част един от друг и просто не сме се разделяли. Ние не сме се разделяли за 7 години нито веднъж, което е много рядко вече в нашите набори, нашите връзници. Mm-hmm. Всеки ден нови и нови изпълнения виждам в дългогодишни връзки. Просто това наистина го отдавам не на мен, а в този, в днешното ни, нали, видео, в днешния подкаст, аз не мога да дам кой знае какъв съвет на жените, как да накараме мъжете да се оженят за нас. По-скоро бих казала, че това да се случи е изцяло благодарение на него. Аз не съм перфектната жена. Имам си своите недостатъци, но той пък е перфектният. Може би ако не беше той, нямаше кой друг да ме изтърпи. Така да кажем, то на шега, на шега. Това е сериозен комплимент. Да, сериозен комплимент е наистина. Аз не съм от жените, които хвалят себе си, говорят суперлативи. Зодия Везни съм, имам си своите недостатъци. Хубавото е, че ги осъзнавам. И всеки... Зодия Везни само ще ким на много значи. Всеки изминал ден ние двамата израстваме, така че при нас не са се случили кой знае колко трудно нещата. Буквално на... половината година вече ние сякаш бяхме женени и много хора се шегуват, питат ме сега след сватбата има ли нещо променено, нещо по-различно. Не, няма. Няма нещо по-различно в нашите отношения. Единственото, което бих казала като промяна е, че станахме по-сериозни и по-отговорни един към друг. Преди, когато сме се карали, имали сме скандали, спорове, аз съм била по-импулсивната и съм казвала, тръгвам си, приключваме. Сега това нещо го няма. Откривам го като, нали, го отдавам на това, че е след сватба. Нали, това при нас се е променило, затова го казвам. Друго по-различно няма. Но съм сигурна, че за едни други отношения в... при други хора с други характери, със сигурност сватбата би имала по-голямо влияние и би се отразила по друг начин. Сега ще поговорим за перфектния партньор, обаче няма как като го хвърли тая бомба. Не мога да не задам следващия въпрос. Кажи сега, какъв е този перфектен партньор? Всички говорят за него, тича там с един еднорог или бял кон, не знам, препуска някъде. И някои момичета се шегуват, моя явно го е блъснал камион. Кажи сега... Разбира се, че за всяка жена перфектният партньор го разбираме по различен начин. Да. За мен на първо място човека до мен трябва да е грижовен и да бъде мъж. На второ място тогава го слагам. Защото... Да, на първо... Първо да е грижовен, после да е мъж. Добре, ще го сменим. Първо да бъде мъж. Добре. Харесвам. Грижовен. Защото все по-често срещаме мъже, които са типичния български мъж, с типичния български менталитет. Много жени най-вероятно си падат по такива мъже. Аз отдавна съм го. Отдавна. Аз не съм много възрастна, но да кажем, откакто съм с сегашния ми партньор, съм го израснала и вече не ме впечатляват. Така че за мен перфектният мъж трябва на първо място, както казахме вече, да бъде мъж, да се държи мъжкарски, да показва дори не само пред приятелите си, защото знаем, че мъжете пред приятелите си са едни, вкъщи са други.
просто да се държи на ниво. На второ място да бъде грижовен и на трето място за мен е много важно да бъде търпелив и да ме разбира. Защото, пак казвам, аз като един представител на Зодия Везни, не съм в едно настроение, утре съм в друго, сама аз не мога да се разбера много често. Но е важно той. Откривам в него наистина много голямо търпение, разбирателство и той по този начин ми помага аз да си откривам грешките, да израствам. Така че няма точно определение какъв е перфектният мъж. Перфектният мъж е този, който те кара да се чувстваш добре. Така, и да се чувстваш жена с него. Хвърлям горещия картоф. Защото така тя е важно, обаче аз го прехвърлям този горещ картоф към тебе. Кажи ми сега, обръща ли се много хора към теб и да те питат, нали, всъщност перфектният човек, да търсят перфектната половинка или пък с перфектната половинка нещо не е перфектно. Има ли такива? Търсят ли перфектните взаимоотношения с перфектния човек? Търсят, всички търсят. И според мен е много трудно да ги откриеш, защото, както Стела каза, всъщност перфектният мъж е този, от който жената има нужда. И всъщност това го прави да искате едно и също по едно и също време. Да. Защото ако, да кажем, дамата е готова за сериозна връзка, той не е, тогава той в никакъв случай не е нито перфектен, нито подходящ, защото тези взаимоотношения няма да излезе нищо хубаво. Ако той иска да излиза с други жени, просто тя да е между другото, а пък тя си представи вече булката и така нататък. Или просто той може да е перфектен, но не за нея. Абсолютно. Той може да бъде и перфектен за нея след 5 години, когато е решил да се обвърже, но аз изобщо не бих казала на никой да чака, за да провери това дали ще се случи или няма да се случи. Така че, да, всички търсят перфектната половинка. Въпросът е в това, че трябва да си сложим ясни критерии какво за нас означава това. Иначе едно... жените можем ли да си ги сложим? Можем. И с времето го правим. И аз винаги съветвам да си направим един дори визуален списък с това какво очакваме от един човек. И да си го разграфим на задължителни неща, с които не може да направим компромис. И неща, които можем да преглътнем. Защото не можем да бъдем по-сериозни за начина, по който си избираме кола или за начина, по който си избираме жилище, защото те са много по-невременни нали, от брака, в най-добрия случай. Така че трябва наистина да седнем и да си помислим с какво по никакъв начин не бихме направили компромис, да си го напишем, с какво бихме и когато започнем да се срещаме с някой, просто да си го напомняме, за да не губиме нито своето време, нито на другия човек. Защото... Като ми го разказваш, си представих един лек кастинг такъв с написани, нали? А моля, сложете тикчета на нещата, които смятате, че вие притежавате след това. Разбира се, нали, ние ще проверим тези. Също имат такива. Според мен. Имат. И според мен са доста така... Тях... Може би имат 2-3 неща. Да, но са задължителни. Да. В смисъл, ако не ги спазиш, просто си аут, докато при нас е... Да. Ще му дам втори шанс. Много важно, обаче... Добре. Става. Да. Не, според мен е много важно също, когато търсим съответни качества в мъжа, да знаем ние какво предлагаме. Защото все по-често ми се случва, не само в реалния живот, виждаме и всички по реалитита, жените какви претенции, какви изисквания имат и същото време не предлагат нищо. Ама те не си представят, че не предлагат нищо. Перфектният мъж, няма как да търсим мъж с атлетично тяло, няма как да търсим мъж с... добра финансова стабилност, няма как да търсим мъж, който има перфектни зъби, перфектна коса, перфектни очи и същото време ние нямаме нищо от тези неща. Ние какво можем да предложим на мъжа? Все по-често жените вдигат летвата за мъж, когато търсят и същото време не се грижат по никакъв начин. Не говоря само за външен вид тук. Говорим, че случват ми се някакви неща, от които аз съм крайно несъгласна. Жена, която е на, примерно, няма нали, да казвам конкретна възраст, да кажем, примерно 25 години, тя вече е завършила дали висшето си образование, трябва да се е преориентирала в каква сфера иска да се занимава, какво иска да работи, какво иска да постигне от живота. Не. Тя живее с майка си и баща си, не че има лошо да живееш с родителите си, ако нямаш възможност да се изнесеш в свое жилище, да. Тя живее с майка си и баща си, майка и баща й дават пари. Тя не иска да работи, не иска да се развива,
същото време по никакъв начин не само усъвършенства себе си и търсиме перфектния мъж. Защо? А защо да перфектният мъж, защо да вземете? Ама защо да не е ние перфектен мъж, такъв какъвто, който си търси хаослайф, когато да му гледа децата, ами, когато да кажа амбиции. Домакиня. Защото все по-често виждаме жени, които казват, че те не искат да бъдат домакини. Те не тяхната роля в живота не е да стои да чисти и да готви в къща. Така вече е избора и на мъжа. Тогава зачем да я вземе? Има мъже, които си търсят такава трофи лайф. Нали така се казваш? Да. Не съм съгласна с това. Тя трябва само да бъде готина. Да. Ако откажа и вече и това, нали не знам да. Тогава как са нещата. Но ще се случи. Да. Но пък може да ти вече не разбира се. Да. Не е невъзможно, да. Така че има такива случаи. Ти си готина, цък. Нали, ако не си. Има не, много такива случаи. Ако не си, какво търсиш? Ако не си, вече не знам как боравят нещата. Аз просто съм втрещена понякога. Си възмутена повече от женското си. Възмутена съм, защото по-често наистина се случва, което е тъжно. Все по-често се случва жените да завишават летвата, да търсят мъж с хиляди качества, а те да не го притежават. Аз съм жена, и в случая не подкрепям това поведение. За мен една жена трябва да бъде жена, трябва когато търси нещо. Нали, не казвам сега, че жените не трябва да бъдем материалистки, защото пък и в един етап от живота си, когато то материалистки силно казвам, но мъжете, ако ни гледат, ще кажат, че това е материалист. Трябва да, ако решиш да създаваш семейство с този човек, да, ти трябва да си подсигурен. Има случаи, в които мъже и жената се развиват поетапно. Има случаи, в които жената намира мъж с повече възможности. Пък има и случаи, в които мъжа намира жена с повече възможности. Просто не съм съгласна, като се каже, жените са материалисти. Добре. Те и мъжете са материалисти по тая логика. Не е ли така? Мъжът като излезе с типичния български мъж, като излезе с, така, няма да споменаваме марката кола тук в София, най-често ги виждам, съжалявам, нали, нямам нищо против софиянците, обаче с чантичка за тук като сложи, бръзнатата глава, тафефите, мачото, смисъл ти какво търсиш? Ти няма да намериш едно момиче, което ще намериш в библиотеката или ще намериш някакъв... Може би не си търси това? Аз това ще кажа. Точно тези казват, че ние жените сме материалистки. А, това го казват обикновено мъже, на които няма много какво да им вземеш. Да, да. Което е най-интересното. Да, да. Да. Най-се страхуват, че ще им вземат парите, мъже, които нямат да. Тези пари. Да, съгласна съм и с теб. Това е така. Така е. Просто в случая не съм и съгласна и жените да имат хиляди претенции и същото време да не дават нищо от себе си. За мен мъже и жената не ги слагам на едно ниво. Винаги мъжа трябва да е малко по-високо от жена. Според мен. Ти леко се изпоти на тази и такова. Да. Да. Леко си каза. Сега. Кажи. А, понеже аз никога не съм разчитала на финансите на мъж. Смело мога да кажа, че мога да се оправям сама в живота си финансово и като взимане на решения. Никога не съм се преценявала да бъда сама и аз не смятам, че мъжът трябва да е по-отгоре. Mm-hmm. Аз смятам, че двамата партньори трябва да са на едно и също ниво. И за мен е, тъй като аз съм материалистка, но аз имам друго изискване към мъжа. Имам изискването за амбиция. Защото аз съм амбициозна и ако той не е и не иска да постига в живота си, това ще ни пречи ужасно много. Но понеже това е втората ми бременност, нали вече имам син 2 години и 4 месеца, мъжа ми е сменил памперси, колкото съм сменила и аз, грижил се за него. В момента, след като детегледачката си тръгне, той ще продължи да се грижи за него. С дума ни е по същия начин. Нали, колкото полагам грижи аз да бъде подреден, толкова полага и той. За мен е... Сега просто чувам как коментарите валят. Къде го намери? Лошото е, не е лошо, но тъжното е да си признае, че беше в приложение за запознанства.
колкото и в началото да лансирахме версията, че сме се запознали в замъка на Равадиново, нали, в крайна сметка си признахме къде сме се запознали, но нали, ние се срещнахме по-късно, ние в никакъв случай не сме ученическа любов след първата си и втората си любов. Но в един момент с течение на възрастта контактите ти започват да намаляват и местата, където можеш да срещнеш нов човек. Вече познаваш приятелите на приятелите, студентите на студентите, ходиш на работа, случва ти се, познаваш си колегите, няма много къде да го срещнеш, така че въпреки, че аз инсталирах приложението заради една статия, която трябваше да напишем с една моя позната, за да видим какви типове мъже може да срещнем там. Но в крайна сметка срещнах него и мога да кажа, че нашата любов за сметка на това е зряла, доста осъзната. Много добре вече знаехме какво търсим. Това приложение Tinder ли? Да. Тъй като много все повече чувам, а не знам в чужбина как е, но в България аз все повече чувам за хора, които имат брак и деца и са се запознали. Имат 4 двойки покрай нас, които са запознали така. Да. Това значи в България се става на приложението за създаване на семейство. Ето. Значи, от 8 години. Не знаех, че има Tinder от 8 години. Има ти. Тъй като последна, миналата, по-миналата година той доби така повече популярност в България, си мислех, че е сравнително ново. Не, не, от доста време го има. Повече от 8 години, нали? Вероятно е повече. Ние тогава се запознахме. Възможно. Преди 10 да. Имаше умегане. За чужбина със сигурност е one night stand. Да. Бе така го възприемаха всички, но тук нещата не са по същия начин. Да, и аз мисля, че трябва вече да си го имаме като семейно приложение, защото все повече чувам, наистина, ето, напишете в коментарите, ако и вие сте се запознали с партньора си, много ми е интересно, ще направим някаква статистика вече, много хора се намират там, така че няма нищо лошо, нищо, че не е в замъка в Равадиново, не е толкова романтична история, но пак си е готино, в приложение за бързи срещи намираш голямата любов. Да. Дава ни възможност да опознаем човека преди да се видим с него наживо, което е плюс от гледна точка на това, че ние си писахме, аз виждах, нали, малко негови разсъждения, нали, преди да поемеш ангажимент и да се видиш с някой наживо, което да. За мен беше голям плюс. И освен това е много по-лесно, когато някой не ти харесва как комуникира, просто да го махнеш. Да. Наистина е така. Добре, според вас, колко време трябва да мине между писане и първа среща? Защото сега това е много така модерно, нали, с писането. Обаче има хора, които си пишат примерно по 6 месеца, което аз не го разбирам. В смисъл, 6 месеца ти отделяш от живота си да си пишеш някой абсолютно всеки ден, дори примерно там чувам. Не си ли има мъж, който ще се ангажира чак толкова дълго? Да, има. Чувала съм. Може се ангажира един месец. Издържа. Ами, аз понеже не смятах, че нещо може да излезе смислено от запознатство в Tinder, така че аз ще използвам тази хубава дума, протаках срещата, нали, не ми беше важно, смятах, че нещо му има след като е там, не че аз не бях точно там. Точно това да щях да кажа, че аз бих се притеснявала пък. Не знам, аз съм такъв човек, че гледам много страшни филми. Така ми се е случило. Не си представяш един серия на Обиец, който... Да, даже сега излезна наскоро, забравих точно как беше името и той беше точно на тази тема, се развиваше вътре сюжета във филма, как има сериен Обиец, който излиза с дами по интернет и се среща с тях. Тък му го направихме семейно приложение и ти пропасти всичко. И сега хората ще почат да си мислят за сериен Обиец. В Америка има много така фрапантни случаи, точно от това приложение. Чувала съм, аз може би затова съм много така. Това е сигурно, но примерно ние на първата си среща първо се разбрахме да се видиме на Витушка и Патриарха. Да, първа, втора, трета, пета и 6 часа, в която се виждате в къщи и ако излезе... Е, това е човека, с който си се запознал, да кажем, в фитнеса. Той също може да се окаже психопат. Просто също не е може би имаме такова мнение за хора, които точно ти, както казвам, не знаеш дали ще излезе нещо сериозно. И какво прави в Tinder той? То веднага това се появява в мислите на нашия. Е, разбрах какво прави в Tinder. Работохолик. Така че, нали, доста отдаден на работата си. Всъщност. Значи амбициозен. Точно така. Точно добре. Така че, нали, той не е човек, който ще си прекарва вечерите по барове, нали, да заговаря момичета и така нататък. Твърде често, затова това е било неговия начин.
Аз също бях там, така че не мога да бъда безкрайно критична. Абсолютно съм съгласна. Въпреки, ние можем да бъдем, но нали, все пак имаме някакво благоприличие. Такова е добре да и аз. Да, нали, сега няма да задам прекалено много критични въпроси, въпреки ще ги хвърля после в пространството. Е така, между другото, в разговорите. Добре, много има така, как да кажа, като правила, които вече нали, хората масово говорят за тях, когато става въпрос за първа среща. То не е за финансовия въпрос. Както излезете, кой ще плаща, кой какво ще прави, къде ще те заведе, пък ако те заведе, еди къде си, не е подходящо. Ако е на кино и не знам си кой там, не може да си говорите. Ако сте на ресторант, кой ще плати сметката, ако те заведе някъде другаде, много скучно. Ако те покани вкъщи, пак... Да, ако те покани вкъщи, там не е добре, защото какво очаква? Абсолютно ред флаг. Така. Добре, това не създава ли едно малко такова, нали, излишно, страшно голямо напрежение в ролята на мъжа, защото аз сега си се представям, слагам си обувките на един мъж и си казвам... Създава. Квото и да направиш, ред флаг. Да, това е. Абсолютно, ти си просто знаменосец с ред флаг си. Знаеш ли какво веднага ми изниква в ума? Ако излезеш, нали, първа среща, представям си го, нямала съм такъв случай, но излизаш и малко така си... в ролята на жена си. Сега той защо ме е извикал тук? Ама сега как ще се развие срещата? Почваш... Ние много овъртинкваме, много премисляме нещата, като едни типични жени, но ако го видиш пък, че е супер така готин, тръгне ви разговора, разбирате се добре, виждаш, че дори първа среща, много лесно според мен, ако някой ми каже, че от първа среща няма нали, любов от пръв поглед, не можеш от първа среща да усетиш човека, аз бих казала, че може. Имам такива примери, които са ми се случвали не на мен, на мои близки и бих казала, че наистина, ако усетиш дори буквално от 5-10 минута, ти ще видиш как ще продължи срещата, как е тръгнала, то тогава няма смисъл вече. То това направо, че излиза от главата. Ама сега кой ще плати сметката? Ама къде ме е поканил? Ама защо тук ме е поканил? Не знам, аз може би така си го представих, като зададе въпроса. С как бих се почувствала, как бих реагирала. Ако обаче не ми хареса, може би тогава така ще си задам въпроса и ще изкарам на преден план сега някакви минуси, забележки, които не са ми харесали. Така че е много важно първото впечатление според мен. Със сигурност, но аз съм чувала пък много жени така. Той беше супер, обаче примерно... Не плати сметката. Да, не плати сметката, няма да изидам повече с него. Или пък той беше супер, обаче нещо друго. Добре, не сме рече, бе, мъжа към двете въпроса. Аз не мога да си представя, наистина, сигурно в коментарите ще има възмутили се, наистина не мога да си представя, не че не ми се е случвало. Случвало ми се е на първа среща мъж да не плати сметката. Не го казвам, защото съм се възмутила, защото аз съм нямала, например, 20, 30, 50 лева да плата. Въпросът е принципен. Мъжът е кани на първа среща, то тогава той според мен трябва да поеме тази стъпка и трябва да плати поне сметката на първа среща. След това, вече като се сближите, сближите дистанцията, ние с моя партньор страшно много време сме си деляли сметката, понякога той е плащал, понякога аз, както се нагласим, не сме определяли ти трябва да платиш или ти не трябва. Но за първа среща, за мен, мъжа трябва да плати сметката. Ако не го направи, то значи има някакъв проблем. Не знам. Финансов, най-вероятно. Не мисля. В повечето случаи не е финансов проблем. В повечето случаи мъжете го правят с друга цел, според мен. Според мен, тези, които не искат да платят сметката, си казват пък от другата страна. Нека видим тя дали има материалистка. Да. Точно и това е според мен. Но аз смятам, че да, мъжът трябва да плати сметката, защото най-вероятно той е този, който ни е поканил. За тях това понякога път е въпрос на чест и те знаят, че ще го направят. Показване на кавалерство и така нататък. Но за мен също толкова важно е жената да си поръча в рамките на парите, които има в себе си. Да, да и аз това ще... Защото би било много унизително, попаднем в ситуация 2 и той каже, нека си разделим сметката, всеки да си плати каквото си консумирал. И ти да нямаш пари да си платиш. Тогава вече наистина ще докажеш неговата теория, че всъщност може би има някакъв материализъм. Според мен не е дори до това дали можеш, а ти пак можеш да имаш възможността да си го платиш, но все пак не знаеш с каква възможност и с какви средства е излязъл човек срещу теб. Да. Тоест не е подходящия момент да си поръчаш омар с муед
и за десерт нещо, което не можеш да произнесеш. Точно така. Нали, смисъл, капни си там лекичко и... Каквото би яла, ако излезеш с приятелка на вечеря, ще си разделите сметката. Да. Абсолютно. Аз също адмирирам мъжете да платят сметката на първа среща, но една жена винаги трябва да може да си. Трябва да си поръча това, което би си поръчала, ако не е с мъж, пак казвам с приятелка, и трябва да има пари да си плати. На мен даже така често ми се е случвало преди, когато съм излизала с други мои партньори. Знаела съм, нали, в опознавателния ни период съм забелязала, че мъжът от среща иска да плати сметката и няма да ми позволя аз да плата. Имало е случай, в който аз наистина дори да съм искала да хапна нещо, което ми се е хапвало и е било примерно по-скъпо, аз просто съм се въздържала и съм си поръчвала нещо в и да с идеята да не го ощетя по някакъв начин, защото, както ти каза, ние не знаем реално този човек сега с колко пари е излезнал. Пък наистина е доста глупаво това да излезеш и да си поръчаш 10 неща. Първо, не мисля, че има жена, която може да ги изяде. Да. Така че да не се, малко да не се прехласваме, да си поръчаме примерно една салатка, една чашка вино и всичко е точно. Вкъщи после ще хапваме дюдери. Като истове. Не може да хапнеш малко нещо преди това да предложиш. Преди това. Так, муден го стресира още в първата среща, че едеш като за трима, нали? Смисъл, да. Чакай поне въпреки час го дам. Аз една така, преди доста години с моя партньор бяхме излезли, хапвахме пица, бяхме на пицария, всеки си беше поръчал пица и аз докато той ми разказваше нещо, не знам, така нещо се бях отплеснала, както се казва, и си изядох пицата и той беше на първото парче и така ме гледа, вика, искаш ли още? И аз в този момент нали, малко се почувствах като едно прасе, което е изяло абсолютно всичко, но викам да си знаем още от началото. Сега. Имаш апетит. Да. Няма нищо. Така е. Но да, наистина жените не трябва да прекаляват това отношение, защото съм чувала фирна история, много така кофти и е срамно за пола ни. Да, то може би това, че на тебе ще ти стане според мен неудобно, че ти си накара от срещния човек той да се почувства неудобно, защото сега ли се чувства? Не искам не да се чувства неудобно. Да, не се чувства. Ако ти получиш да. А иначе пиеш бяло вино, каквото е наливно, да. Това можете да му мислят какви дами канят на първа среща. Това за първа ясно, ама дали ще покани на втора, е хубаво да се помня. Това е друг въпрос. Кажи ни ти сега твоите ценни съвети за първа среща. Ами моите ценни съвети са... Аз винаги адмирирам първите срещи и да се използват за това... Наистина да се опитаме да видим дали този човек е подходящ за нас и да не пропускаме в никакъв случай червените флагове, защото това е момента, в който все още не сме хлътнали твърде много и може да мислим. Mm-hmm. А след това хормоните тотално ни разказват играта, не е, че жените оглупяват, не е, че мъжете оглупяват, просто то си е чисто хормонално. Mm-hmm. Спираме да виждаме някакви неща. И преди да дойде този момент, наистина е хубаво да не прескачаме това, което ни прави кофти впечатление. Ние го усещаме в корема си, когато нещо не е съвсем окей. Хубаво е да седем и да помислим. И пак да се върнем към списъците, да видим къде това, което ни притеснява, попада. Искаме ли да продължим? Защото много по-лесно да прекратиш ни отношения, когато си имал една или две срещи. Да. И много е по-трудно, когато сте заедно 6 месеца, защото вече инвестираш емоции, чувства, възвръщаш се към този човек, време и нещата стават много по-неприятни и по-трудни за първо вземане на решение и после преодоляване на тези взаимоотношения. Така че моят съвет е да не преиграваме много, но все пак да се държим обективни. Да. По време на първите срещи, когато нещо не се чувстваме окей, аз не съм привърженик на втория шанс. Когато нещо тотално не ти харесва в първата среща, си кажеш, добре, айде, ще пробвам. Мъжете са по-добре с това. Добре, аз тук веднага ти задавам следващия въпрос, защото някои хора са, нали, успяват с нов човек да се държат съвсем отпуснато, нормално и нямат проблем с това. Но наистина има хора, които първото впечатление не има силната страна. Първото впечатление има ужасно, защото те през това време вътрешно се потят, чудят се как ще изглеждат пред този човек. Все пак, нали, имат някаква симпатия, искат да се държат по възможно най-добрия начин и то се получава точно срещу положеното нещо и се държат по безумен начин, който в ежедневието си не го практикуват, но това е запазен момент за първите срещи. Как да разберем дали този човек е просто притеснен или си е откровено неприятен? Абе, въпреки това аз не бих посъветвала
да се даде втори шанс, защото когато усещаш червен флаг и прекратиш отношенията, си гарантираш на 100%, че това, което те гложи, няма се окаже истина след някакво време. Но когато дадеш шанс, е 50-50. Mm-hmm. Той може наистина да се е притеснил, ама може и да е такъв. Mm-hmm. И това да го видиш месеци напред. Аз съм давала втори шанс. Аз пак казвам, аз съм правила много грешки. Mm-hmm. Учила съм се от собствения си опит. Ежедневно работя с дами, които имат някакви проблеми. Виждам същите патърни в тях. Но за мен е в началото, в първите 3-4 срещи, втория шанс е нещо, което... Не съветваш да правя. Не съветвам. Кажи ни сега, ние много често обсъждаме ред флаговете. Най-вече за мъжете, защото сега си пак жени сме, няма как да не прехвърляме горещия картоф към тях. Кажи, кои според теб са червените флагове за първа среща, освен нали, това, което ние жените по-скоро го имаме, шестото чувство и едно такова неприятно усещане, нали, когато сме в компанията. Какво по-скоро, нали, защото това винаги можем да го отдадем и да кажем, бе, сега съм притеснена, параноична и така нататък, особено ако сме имали лош опит от предишна връзка, ще си кажем, ето от това, сега се притеснявам, ще оправдаем нещата и ще преминем натам. Затова, червените флагове, които наистина като го видим и да си кажем не. Ами, червените флагове за мен са първо, дали изобщо засяга темата за бившите. Ако я засяга, това е много, много голям червен флаг. Другото нещо е да се вслушваме какво казва човека, когато споменава приятелите си, когато, ако споменава родителите си в този момент, как говори за себе си. Защото хората казват за себе си истината. Един мъж, който седи срещу една дама, в повечето случаи няма да я излъже и примерно слушате, трябва да го слушат как представя себе си. Ако каже... Например, че е много запален по фитнеса, това може да означава две неща. Че ходи два пъти в седмицата, три пъти, или че ходи всеки ден. Mm-hmm. Ако каже, че е много даден на работата си, това означава, че може да обича да се включва в крайните си срокове, може да означава, че почти спи в офиса. Mm-hmm. Така че, когато чуем нещо, което е свързано с някакви негови характеристики, трябва да преценим степента и дали това ни харесва. Защото последния път, в който аз чух малко съм ревнив, преживях най-лошите 9 месеца в живота си. Смисъл, той не беше малко ревнив, той беше толкова ревнив, аз не можех да си представя, че може да съществува подобна степен на ревност. Което в последствие ми ревността не е любов. Това е призив към всички жени. Дами, ревността не е любов, когато минава нормалните граници, когато започват проверки. Това е психично разстройство, причинено от детска травма, но това е твърде дълга тема. Да. Така че, когато представя себе си, просто го слушайте и вижте дали има нещо, което притеснява хората. Другото с приятелите. Ако няма никакви приятели и така говори за тях дистанцирано, за хората, с които излиза, това е много сериозен червен флаг. Ако не ги споменава. Ако не ги споменава, окей, но той все нещо трябва да говори. Все нещо трябва да си говорим с този човек. Но, примерно, ако започнете да... Ако разказва за приятелите си, виждате, че има истински приятели, може само един, това означава, че този човек е окей, че може да се разчита на него. Но ако, примерно, виждате, че почти няма близки приятели, има нещо, за което трябва да се замислим, защото може би той не може да бъде истински приятел, т.е. не е човек, на който може да се разчита. А за семейството? За семейството за мен е много важно и аз това е едно от нещата, които съм споменала в първата си книга, съотношенията с майката. Mm-hmm. По начина по който говори с майка си, в 99% от случаите ще говори с жена си. Добре, ако те са много близки. Когато майка... Когато са прекалено близки, също не е добре. Mm-hmm. Въпросът е да се виждате ни адекватни отношения. Защото аз имам примери, това съм се връщала в ретроспекция с бившите ни приятели. Много сериозно ме удари това просветление. Mm-hmm. Когато слушах един от бившите си приятели, как майка му нещо му каза по телефона, което не му изнесе. И той съответно нещо се озъби и затвори телефона. Mm-hmm. И аз осъзнах, че на мен говори по същия начин. И след това, връщайки се назад в съзнанието, се видях как всичките ми бивши приятели се държат по сходен начин. Ако, когато майка ми ги помоли да направят нещо, те го направят.
вероятно ще го направят, когато и дамата до тях е диплом. Да. Ако говорят по-спокойно, ако са по-разбиращи, те имплементират горе-долу същия начин на комуникация и поведение. И, пак казвам, ревността също е нещо, което се формира в следствие не от партньорката, а отношенията на мъжа с майка му като дете. Така че това е много важно. Те са здравословни, има ли как мъжа да си има здравословна връзка? Ако той осъзнава това нещо, да. Просто трябва да видим дали го осъзнава, защото в някои ситуации не. Просто го прави чисто интуитивно. Да. Тоест, ако е отработен по някакъв начин. Да. Или поне има... Да, ако той забелязва, че все пак има проблеми в комуникацията с партньорките си и иска да работи върху това, дори не говоря с психолог на мъжете, ми е много трудно да отидат на психолог, но говорим просто сам да седне да си помисли откъде идва, защо идва и да работи в тая посока, ще се получи нещата, разбира се. Не трябва да лепим етикети. Аз съм абсолютно против лепенето на етикети върху мъжете. Пак казвам, един неподходящ мъж за една жена, може да е най-подходящия за друга. За друга, да. Абсолютно съм съгласна с това нещо. Да кажем, край той... Попитахте за прекалено близки с майката, защото така ясно е, че се шири в България това твърдение, че повечето синове са си мамини, нали? И го има това нещо, че в България момчето винаги е на мама. Момчето е така малко по-близка, по-не срязана пъпната връв с нея. Ами, кога това се превръща в съществен, грандиозен проблем? То това се вижда от доста ранни етапи на отношенията. Дали ще сте двама или трима. Да. Защото е много неприятно. Има майки, които... Да, тя майката, ако се обади, пита как е срещата, докато сте заедно. И ясно, но все пак има как, според мен, да остане скрит. Първите моменти. Първите моменти, да. За съжаление, да. Не присъстваме на разговорите на майката и сина, но мисля, че и това сравнително рано може да се разбере. Колко често си говорят, за какво си говорят, защото когато един мъж верифицира решенията с майка си, а не с жена си, това е голям проблем. Това е много голям проблем. Просто нещата се случват последния начин. Ние сме част от семейство, когато се родим, но след това, когато имаме партньор и дете, трябва да осъзнаваме, че вече сме част и от друга единица. Да. И те са твоето семейство, част от по-голямото семейство. Да. И нещата, някои от нещата трябва да се решават само между партньорите. Да. Разбира се, хубаво да се поиска съвет от родители, естествено те имат повече опит, но не и решенията да зависят цяло от тях. Един мъж трябва да порасне и да разбере, че вече е част и от друго семейство. Да я среже. Да. На късна възраст, но все пак. Да. Добре. Много им е трудно на мъжете, трудно им е. Да. Ние момиченцата малко по-раничко, така, нали. Въпреки, че и нас, според мен, нали, това си е мое лично мнение, но в България момичета, хайде бе, оправи се, дигни то гардероб и го помести там, нали. Айде, мама, момчето, сега няма, ще ти сипа тук сукичка, не дей, днес си измора, няма да буташ гардероба. Сега остави се, страти, ще се справиш. Един ден и ние ще бъдем майки. На момченца. Може би и на дам. Аз съм. Така че аз винаги се поставям и от другата страна и си казвам, че не се знае какво ще ни дойде на главата. Със сигурност, да. Не се знае един ден, нали, живот и здраве, аз като имам един ден син, ако имам син, в каква ситуация ще ме постави живота, така че аз малко съм тук в тая тема неутрална, но подкрепям това да не са вече прекалено, да не се прекалява, защото в един момент сигурност на съпречена на жената от тебе ще започне това да е дразни. Няма жена, която да съм видяла и да е съгласна с това да бъдеш денонощно с майка ти. Има случаи, в които аз съм чувала просто абсурдни ситуации. Майката звъни 3 часа посред нощ на сина си и го пита, добре ли си, какво правиш? Спи, какво да правя? Ами аз да ви видя, добре ли сте? Е, това е сериозен проблем на сина. Е, смисъл, 3 часа да звъни. Не би трябвало да му звъни 3 часа. И той е в леглото с жена му, спят. И просто в тая ситуация неизбежно се случи така, че се разделиха. То не е било само заради тая ситуация, то е било съвкупност, но със сигурност натежава в един момент и не се толерира вече чак такова поведение, според мен. Аз съм майка на момче вече. Мислила съм всички тези неща. Естествено,
със сигурност бих била силно заинтригувана с кой си на ми, ще искам най-доброто за него, но в крайна сметка той трябва да бъде щастлив. И той трябва да има своя семейство, за да бъде щастлив в един момент, така че трябва да сложим едни граници. Освен това, аз от сега го оставям да си избере между два туалета, кой да си облече. Когато ми кажеш нещо, че не може да го направим, аз виждам, че ако се постарае малко може, му казвам, питай отново. Защото за мен той трябва да бъде един ден мъж, който трябва да може да взима решения, да бъде самостоятелен, да знае, че трябва да избира и че има правото на своя избор. Така че аз го толерирам той да израства такъв. В същото време, откакто се родим, не съм спряла да го прегръщам и да му казвам колко толкова го обичам, защото за мен наистина отношенията между майката и сина са много важни и едно момче се учи да обича от отношенията с майка си, затова искам той да се чувства подкрепен, да знае, че винаги съм зад него и да израсне като един по-балансиран човек. Надявам се. Ще има един прекрасен мъж. В бъдеще. Минахме така леко от мен хаотично между разни теми от първа среща до, въпреки че при мен прехвърлихме от първата среща директно към по-сериозните взаимоотношения, но там има някакъв период опознавателен, нали? Разбрахме, гледаме червените флагове, ако всичко е наред, даваме напред, гледаме да не се стресира много. Да. Нали, с решението. Според мен също червен флаг, който допълнихме, но също много важен, е дамите на първа среща да забележат дали отсрещният човек ги изслушва и дали споделя същите интереси. Разбира се, че всички сме различни. Ние с моя партньор имаме много различия. И въпреки това сме заедно. Но ако, например, ти мислиш за едно, той коренно различни неща витае в облаците за бъдеще, това също е доста сериозен ред флаг и за мен също, ако не те изслушва. Ако той не покаже заинтересованост, другото, което също трето е, че ако мъжа постоянно говори за пари, това ми е много неприятно и не говори добре според мен. Ако на първа среща мъжа не спира да говори за пари. Или има доста пари. Или е точно обратно. Той във двата случаи. Или е точно обратно, да, според мен. Да, вероятно. Случай, това не е тема за разговор на първа среща, според мен. Ти каза и за бившите. И за бившите, да, определено. Но за бившите на първо място. Лошо ли е? Аз не съм ходила на първа среща от там, не знам коя година беше вече. Явно трябва да сме. Да, но ето, говорим си, нали, за първите срещи. Ако все пак другия попита, аз много любопит, например, но и си представям, аз на първа среща ще съм като някакъв интервюираш, което е ужасно. Добре, че не ми се налага, защото никой няма хареса, хора, казвам ми. Има разлика да го попиташ и той да отвърне така с по-кратък, по-стегнат отговор. И има разлика, повярваш, ще забележиш, ако го питаш и той се преплесне и 30, 40, 50 минути. И тя Мария харесваше спагети, да, с... Да, нали, това не е добре. Да. И аз сега искам еди кво си, защото има и такива ситуации. Директно мъжа си казва, че той е насреща с тебе, за да направи гадно на бившата му и даже си поства снимки, което е абсурдно. Това е... Това е, не е червен флаг. Не знам кое е. Да. Истина, ве, това е супер. Си го носи, ето така. Да. Той вече си го размахва наистина съдимски. Не, това поне може да разсмее. Значи в този случай, ако не се разсмееш, не знам. Просто няма как. Знаеш се? Може би. Ние сме излезли, за да... Аз пък наистина бих се смяла много чисто заради. Ние сме излезли, за да направя гадно на бившата ми. И аз, аз пък не. Аз пък ще му говори, аз пък си хапна тогава, поне да има някакъв смисъл, че съм се разкарвала тук. Това от зряли мъже не го очаквам. Може би подрастващите. И аз така си мисля, защото някой мъж на 30-40 години, не вярвам, ти каже... Няма да го афишира. Дори това да е целта. Дори това е целта, няма ти го кажа, нали, поне сблъсквал се с някакви жени в живота си. Мисля, че някоя жена ще реагира нормално на това нещо. Но да, доколко според теб е удобно на първа среща да си говорите все пак за какви отношения може би търсите или сте имали, нали, всеки да каже, примерно, аз не съм имал връзка тук последните 16 години или пък примерно последните 6 месеца. Това също има, дава някакви индикации, защото, примерно, ако кажа, не съм имал връзка никога и на 35 години, малко е странно. Странно според е. Мен. Какво прави през това време, извиня? Никога не бих питала за, нали, какво очаква.
Да. На първа среща, нито пък бих казала какво аз очаквам. Защото аз наистина не знам какво очаквам. Аз също. Като излизам с някой на първа среща, ако ми харесва, може би очаквам. Ако не ми хареса, нищо не очаквам. Да. Очаквам втора, ако ми хареса. Да. Но според мен първата среща изобщо не е място, където да се обсъждат толкова сериозни неща. Тя трябва да е, да видите, аз не вярвам в любовта от пръв поглед, но вярвам в привличането от пръв поглед. Химията между хората се усеща лесно, с някой ти е много приятно, изкарваш си добре, прибираш се с добро усещане. Има някой, дето ти само искаш да мине половин час да кажеш, че си ходиш и повече знаеш, че не искаш да излизаш с този човек. Нали? Тягостно не върви разговор, не стават нещата. Така че за мен първите срещи трябва да са неангажиращи, да видите с човека дали първо си допадате и след това вече да задълбавате. На мен, може би на втората седмица, съпругът ми каза, че нещо, от което най-много е страх, е да се ожени. Как го прие? Аз му казах, добре, че ме информираш. Mm-hmm. Но аз никога не съм казвала, че не искам да се жени. Аз също. Че не искаш, разговор, ли, че никога не съм го казвала, защото аз искам. Да. И така че, нали, едно от нещата, които никога не трябва да се правят, защото дами го правят с цел да впечатлят мъжете, нали, казват, аз не искам да се жени, обаче после се променят решението, както вика, ако му кажете това, идеално за него. Да. Може ми е казва, ако ти не искаш да се ожениш, нямаше да се ожениме никога. Да. Аз го приех спокойно, аз никога не съм споменала, че не искам да се жени, напротив, аз съм му казала, че се виждам булка в бяло, дете и така нататък. И така се и случи. Но без прешър в началото, защото след време, нали, когато аз му казах, май време да помислиме от тук нататък как ще се развият нещата, защото, нали, инвестираме време да не се окажеме все пак на 40, с крайно различни мнения за живота и света. И той как реагира? Нормално. Приятелите му вече бяха почнали да се женят, да се сгодява, той се беше успокоил, така, нали. Добре. Да, че не, са, не им се е случило нещо фатално. И всъщност... Добре са, нали, продължава да бъдат добре след това решение да стъпят в брак. Да. Здрави са, всичко е наред. Едното, оцеляли са. Да. И ми предложи по начин, по който аз никога не съм очаквала, защото, нали, не искайки той да се жени и така нататък, си мислих, че ще е нещо много небрежно, много така... Но той ми предложи в Париж. Класическо. Така че той стигна от това, най-големия ми страх е да се оженя, до предложението. И всъщност сега и той вярва, че сватбата е, нашата сватба е най-готиния купон, на който сме били с най-близките ни хора. И двамата си изкарахме много добре, всички покрай нас изкараха добре и е нещо, което и двамата със сигурност не бихме заменили. И тази мисъл вече спря да го притеснява, но в началото със сигурност е притеснително за мъжете и не е нужно да ги тормозим. Това ще я да кажа. Ако трябва да дадеш съвет на жена, която те пита, как да накарам мъжа ми да се ожени за мен, тъй като, нали, за това беше провокацията в заглавието, нали, на нашия разговор, защото накарам звучи по принцип много, нали, ненормално, когато става въпрос подобно нещо. Да. Но много жени питат подобен въпрос, с това го използваме. Как да накарам мъжа да се ожени за мен? Като ти зададат този въпрос, какво отговаряш? Първо пак казвам, никога не споменавам, че не искаме да се жени. Никога. Дори в момента да не искаме, не го казвам, защото не сме сигурни дали няма да размислиме. И второто нещо, този въпрос да се постави наистина, когато вече имате връзка. Когато той е ангажиран. Защото в началото просто ще избяга. Да. Ако му бях казала, еми, знаеш какво, всъщност аз съм съжена. Няма да се разберем. И нямаше да се разберем със сигурност. Но 5 години по-късно той беше на друго мнение. Като... Тоест, потвърждаваме, че мъжа е главата, жената е врата. Да. Все пак завъртяла да сигурно там. Мога да кажа, че го накарах, защото в крайна сметка в един момент му казах, виж така и така, аз виждам нещата така, как ги виждаш ти, за да вземем решение за напред. Нали, нито ти да се тормозиш, нито аз да се тормозя. Той стан си за решението от тук нататък. Аз абсолютно споделям горе-долу твоята история. И моя партньор в началото не искаше. Както всеки типичен мъж явно.
Има и такива, има рядко, такива, които искат. Рядко, да, ние имаме много близки познати, които беше много скоро с неговата жена вече и просто и предложи брак. В този момент аз се чувствах наистина неприятно. Защото да виждаш, че си дал 5 години от живота си и прекарал си ги с твоя партньор, разбирате се, добре вървят нещата, но в един момент да виждаш, че то няма някаква промяна, няма надграждане, така да го кажа. И в същото време видиш вашите приятели, които от 5 месеца са заедно и вече правят планове за сватба, а той е предложил и си казваш, задаваш си въпроса, добре. Нещо в мен ли има, защо не се случват така нещата. Ние не на доста ранен, но може би имахме вече 2-годишна връзка, не бяхме повдигали въпроса и просто една вечер се заговорихме на тази тема и моя партньор категорично каза, аз не искам сватба. И аз бях като гръмната, защото аз никога до сега не съм повдигала темата, не съм очаквала такъв отговор. И имахме премеждия тогава, говорили сме го не веднъж. Не съм прекалявала с настоятелността си, но когато сме повдигали темата, аз съм си клоняла към моето, той или към неговото и в един момент, като не клонихме към моето, аз не съм го принудила, но просто му казах, че това за мен е важно. Аз смятам, че преди мъжете не се страхуват толкова много от брака. В детската градина Иванчо ми предложи брак и аз тогава се съгласих с момчето, не знам къде е ден днешен, но това си ми е първия брак на мен, съжалявам. Тогава беше още на детска възраст и нямаше никакви притеснения човек. Стъпихме си така съвсем спокойно в тия отношения. Много ви благодаря, че бяхте при мен, че си поговорихме, беше ми много интересно, надявам се и на нашите зрители, ако е така. Знаете, там алгоритъмът много харесва камбанката, така че натиснете я спокойно, безплатно е, нищо няма да ви таксуват. Харесайте видеото, разбира се, ако ви е харесало. И всички социални мрежи, както нашите, така и на гостите, ще са отдолу в описанието, стига да не съм забравила нещо, което случва се от време на време само. Чао от нас и до нови срещи! Чао!